Окей, здравейте на всички, добре дошли в ново видео. Днешното видео ще е само и единствено накаране. Нещо, което супер много от вас го искат. Супер много са ме питали. А започваме това видео с ето това нещо. Сарончето супер ново, я познато на абсолютно всички. Направихме едно супер яко оффроуд каране. След което продължаваме с КТМ-а. Та с две думи, в това видео съм ми приготвил кантарен. Супер много газ, супер много мотори. Пистарки, мистарки, кросови мотори, абсолютно всичко. Така че съм сигурен, че супер много ще ви хареса. Също така гледайте това видео до края, защото на края на него ще обявим победителя на AirPods 2-ките, нещо, което супер много от вас чакат. Супер точно, сега трябваше да има ремонти. Също така, ако искате да вземете най-якия мърч, може да си го вземете от HyperKong.shop. Имаме тениски, имаме маски, имаме свитчери. Също така, вече официално имаме и KTM Edition мърч. А може да го разгледате, както казах, в HyperKong.shop. Отидете, вземете се, защото е супер лимитиран. Също така, се присъедете в най-якото семейство, абонирайте се, оставете едно харесване и да ходим да караме. Добре, слушайте сега. Сега ще пробваме да запалим на братчета кроса, който вие сигурно много сте гледали, с него лято още карахме, обаче сега се случиха някои неща. Първо липсват малко от спиците тука, съединителя го няма и леко е крив влада, обаче това няма да попречи сега да запалим кроса. Първи. Втори. Ай. A few moments later. Ей, сега го палим. Айде! Слушай, слушай, дай да направим един драг рейс, ама къде? Момчета, готови ли сте да го пръснем точно? Край, край, учи. Няма шанс, брат. Е, проект да го правим 1000 кубика. А, ясно. Човек, точно преди 3 дена, е това цялото беше фрашкано с сняг и сме се дърпали с сноуборд. Оле, майко, тук се бях паднал. Това мотор се съм разлогава. Това не е, това е трансформър стар. Частите малко по-малко от код. Вика, може ли да му вземем 1200 лева без проблеми? 1200 лева тук. Ако го продадеш, брат, за 1200 лева. Къде може да ходим да скочим, бе? Дай тук по-долу, слизай. Мале, къв кеф, това го бях забрал, брат. Майко, аз карам само КТМ и това го бях забрал. Опа, скок. Това е голям кеф, човек. Оле, майко. Не покръваме, брат. Виж го, бе. Ако караме е тази дължина и от е там влезем, виж, е там. Не, аз съм експериментирал, стига толкова. Ако още един път на скоч, няма може да взема пишка, чак на 20 вече мога да изкарам. Аре, момчета, сега едно градско каране ще направим. Отиваме да срещнем 420 птици сме, така че... Мале, какво каране ще падне? Ти си голям рисков карач, ей. Що? Уау! Муняню, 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 муняню! Муляню! Айде, пистарката дойде. Кво става, брат? Клипче ли? Да, бе. Къде огледалото, бе? Няма го. Тука ли? Да. Скоро, те са. Не, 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 не
кеф. Качваме се на скутера, да му направим едно кръгче. Мале е най-красива 120 петици в мотора, бе. Оле, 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 оле. Ние ставаме за смях, бе. Чай да... Какво става, брат? Направо, отзад на мен така! Малко оффроуд! Мале, това е място за снимки сега. Брат, това не е ли сега легендарно, а? Брат, гледай какво става. Гледай тия дълги какво правят. Габри, виж дълги тия, брат. Пишете ми долу в коментарите дали искате още такива, че тук... Оле, оле, какви каманати са тук, майко. Дугацията по нигалета. Ти луд ли си? Здрасти. Уникални машини. Да, да, да. Един че караш Сузуки, обаче разбра... Да. Като видя азкъл мотор, караме и тези. И сега иска да се върне пак на Сузуки. Ай, отивам си аз на дюкчето. Не ми ли, бе? Мига, айде! Не мога да запалям един мотор, голям смях пада. Да, какво стана, бе? Газ! Ай, дай, пацан, ти си по-лекче! Ма повече, повече, бутай! Умря, умря! Тук сме паркирали КТМ-а, другия КТМ, скутера и сега пали мония другия, а па е там на ситофара, едва е нашия стотка. Брат, я го запали твоя, бе. Акрапович, seems legit. Малко трябва да го заредя, оле, оле. Много ясно. Ай, сега вече трябва да стане. Чакай, чакай, чакай. Пален ли? Пален. Чакай, чакай. Неутрална ли сме? Да, не, неутрална сме. Айде! Защото е втори ден, днеска 21 градуса, просто перфектно. Чета, продължаваме на втория ден, че вчера стана много вкусно и студено. А какво кантара, гледайте какво стана. Оле, майко! Жандармерия. Граничната полиция дойде. Какво става, брат? Добре ти. Много добре. M8 Competition Cabrio. Това е, това е ново, това е, не съм го виждал до сега никъде. Гърматушите, гърматушите.
Победителя на AirPods двойките, който всеки един от вас чакаше до момента, е... Стефан Николов. Щастито, Стефане, ти официално си спечели AirPods двойки, ни от най-исканите слушалки. Днеска по-късно ще се свържа с победителя, за да се ги получи. Благодаря на всеки един от вас, че участвахте. Ако не сте спечели, сега спокойно ще имате още много шансове да спечелите. Вземете си най-якия мърч от HyperConn.shop. Също така не забравяйте за KTM Limited Edition мърча, който може да си вземете. Също така може да го последвате в Instagram HyperConn_, и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!